Ехо, ученици, моля за внимание, тишина. Както се разбрахме вчера, ще имаме представител от чужбина и не откъде да е, от Англия. Така че искам тишина, ред и дисциплина и да не се излагаме. Искам да сте много активни и да има ужасно много въпроси на английски язик. Разбрахме ли се? Hey class, say hello to Thomas. Thomas, this is my class, the best class. Хайде сега някой да го пита на колко години, откъде. Някой? Айде да не се излагаме. Даяна, питай го на колко години е. Не мога да повярвам просто. How old are you? Хайде не мога да повярвам. Не, излагаци.